и каже, видяхте, така доста и фахте матча получи накрая. Хубавото, че беше в наша полза. Така едно голямо благодаря на футболистите, тъй като все пак видяхте, че едни хора, които малко или много така поради затруднената финансова ситуация в Левски не взимат пари, по никакъв начин не се видя, че тези футболисти де-факто така играят за себе си, играят за честта на клуба. Така едно голямо благодаря за това, което днеска показаха на терена. Едно голямо благодаря и на феновете, които създадаха наистина една така великолепна обстановка, която неминуемо помагаше на футболистите. Това е като цяло, мога да кажа. Колеги, заповядайте, ТВ Плюс. Създадохме за време за последната финал. Може ли да се каже, че основният извод от всичко, което се явна с на Българ е, че Левски жив? Да, аз това казах между другото и пред телевизията. Това се видя, че Левски все още е жив. Въпреки ситуацията, в която се намираме, показа, че Левски е жив и това е благодарение на абсолютно всички в клуба, тъй като все пак то остава зад кулисно и не се вижда, но така всеки се стреми да е професионалист в своята област и да си върши така съвестно работата. И това по някакъв начин днеска така ни се отблагодари. Следващо първо ваш спорт. Като че ли отстрани чеш, че не исках да вкарвате мача в продължение, дори накрая отборът, макар че на моменти отстъпкаше, пак се стремеше да атакува, това вашите инструкции бяха. Определено, аз още и на разбора, и през цялата седмица, докато се готвехме така за матча, идеята беше да атакуваме, да атакуваме. Мен ми беше пределно ясно, играваме с Лудогорец. Един отбор, аз съм имал възможността там да работя, който има стил, който игра офанзивен футбол. Но по никакъв начин не се стремяхме така да играем в някаква глуха защита, да разчитаме на епизодични прояви, евентуално нещо да ги излъжем. Напротив, ние се стремяхме така да се натиграваме. Създадахме немалко ситуации за гол, те също, между другото. Но, пак казвам, може би тая наша настойчивост до края, до последната минута, по някакъв начин ни се отблагодари и се умяхме да вкараме доста ценен гол. Подходящото време. Имаше ли по време на матча у вас нотка на съмнение или даден момент, който да сте си казали наверно нещата и може би да се губим? С оглед на това, че пред вашата врата имаше ваше положение? Имаше. Мисля, че и пред тяхната имаше. Съмнения. В един треньор винаги има дадени съмнения по време на матча, тъй като ситуациите доста често се сменят. И в един момент всеки треньор, включително и аз, си казва, ами ако ни вкарат гол, отиваме на два и така нататък. Минавало ми такива съмнения, по никакъв начин не съм показвал с реакциите си, че може нещо да се получи такова. Пак казвам, че футболистите искаха, знаеха и го направиха. Бенете. Еми да ви кажа честно, може би има. Може би има, тъй като ситуацията, която се получи с моето освобождаване, сега по някакъв начин това беше един бумеран, който се върна там, откъдето дойде. И един отбор отпадна, остана един треньор да си защитава титлата, която си завоювал. С помощта естествено на футболистите на Лудогорец. Да ви кажа честно, не съм го мислил по време на матча. По време на матча мислих естествено как отбора да се умее да извлече максимум от създаването на някакви голови ситуации, т.е. вкарването на гол. Вече след края на матча така си го помислих това, че може би съдбата в някаква степен си знае работа. Какво да ви кажа сега? Истината е, че в рамките на тези, вече да кажем, станат почти 4 месеца, така се стрема
естествено с помощта на футболистите, да играеме футбол. Да играеме добър футбол. Някой път се получава, някой път не. И това ми е ясно, че няма как да стане изведнъж из вълшебна пръчка. Ще ни трябва още време. Но насоката, в която работим, е наистина да играем футбол. Не да разчитаме на изритани топки, не да разчитаме на някакви случайности. И просто ние сами да си търсиме победата. Имаме слабости, аз си ги знам. Но с течение на времето предполагам, че така, и се надявам искрено така Левски да стане наистина, да дигне още много нивото и да стане един доста сериозен отбор. Колеги, последни въпроси. Канал Дина, първо. Колко важен фактор беше политика днес и вие тук, ако сетите писали? Голям, да ви кажа, голям фактор е. Благодаря им за така великолепната подкрепа, тъй като един футболист, когато вижда, че зад него стои една огромна маса от хора, неминуемо се стреми така да се раздава в пълна степен и да показва най-доброто, което е заложено в него. И може на пръв поглед да не се усеща, но наистина тя беше доста важен фактор за тази победа. Господин Стоев, ще го ви питам, адекватен ли сте? Разбрах, че сте летяли във въздуха. Казвайте се ви така, благодарили по този начин нас, поне с този тренер на 4 месеца да е бил така посрещано от Феномен на Левски. Друг ми е въпрос. Може ли Левски да си помисли, че след като сравнил добър, че вече спечели купата и да му е тежко на финала? Не, никакъв случай. Значи финала е непредсказуем. Даже мисля, че миналата година в Холандия играха Аякс и Цволе, Аякс шампион, Цволе 10 и Цволе би 5 на 1. В такива матчове просто няма фаворит. Да, сега се порадваме малко на тая победа, имахме нужда от тая победа, но в никакъв случай финала няма да е лесен и това аз го знам от, така, от собствен опит. Ще походим твърде сериозно към него. С един опонент, който ще направи всичко възможно и той така да завоюва купата. Надявам се да имаме подходящите теренни условия, т.е. футболния съюз да избере терен, където може да се играе футбол, а не топката само да се рита, за да може и двата отбора така да покажат, както днес мисля, че и двата отбора показаха един добър футбол. И естествено по-добрият отбор да победи. Ние от наша страна ще направим всичко възможно, ние да сме носители. Как се усетихте във въздуха? Еми, първо, изключително благодарен за тази подкрепа на феновете. Говоря конкретно към мене. Все пак аз съм един приходящ човек, който миналото му няма нищо свързано с Левски. И това, което изпитах, наистина беше едно чувство на изключителна благодарност към тези хора, които може би вече ме приеха като част от тях. Искрено им благодаря за това чувство, което имат към мене. И каквото зависи от мене, аз се надявам и ще направя всичко възможно Левски така да във времето да изглежда още по-добре. И приключвам вече, колеги. Да. Господин Стоев, спомня се малко след като Левски влезе в по-скоро отпадна във втората шестица, след един от мачовете, казахте, че въпреки някоя гръмка, като бе да вече сте сещам коя, не изпадате в някакви крайности, защото ви се няма как да разберете какво е реалното състояние на отбора поради липсата на по-силни съперници. Сега след двата мача сте с Лудогорец и това, което виждате, обнадеждени сте, че този отбор има на къде да се развива и може да се бори до година за евентуално за нещо по-звучно. Да. Еми, да ви кажа честно, обнадежден съм. Аз ги виждам как работят и в тренировките. Виждам как се развиват, да кажем, айде, ден за ден, не мога да кажа, силни думи ще бъдат, но в месеците какъв прогрес имат самите в футболисти, в това, което в началото така първите ми тренировки с тях и това, което е вече след четвъртия месец. Определено има голям прогрес. Самите те, това е най-хубавото нещо, че самите те искат да се развиват. Самите те искат да печелят мачовете. Ни е ясно, че ни чака още доста работа, за да стане Левски това, което на мене ми се иска. Да играе с това самочувствие, става увереност, която
ще потиска другите отбори. Но още време. И не е само работа и финанси. Еми, надявам се там всичко да е окей. Първият въпрос. Говорихме си го с колегите без на жаргон, казвам да ви четкаме. Говорихме си, че Левски вече има треньор заради визията на Гора. До каква степен усетихте в играта на Гора днес? Вашата визия за Левски? Ми да ви кажа честно, не мога да направя някакво точно, може би, сравнение с това, което било Левски преди и сега. Моята визия е такава, че аз не искам отбора да е офанзивен, да играе футбол, да си я подава, да има бързина в действията им, да има преса, когато трябва. Пак казвам, не сме стигнали още този етап, за да кажем, опа, Левски, вече сме стигнали едно ниво, което така наистина отбора е много така е прогресирал в развитието си. Прогресирал. Но все още има още неща, които наистина така да се надграждат и... И пак казвам, аз съм оптимист и се надяваме, че финансово Левски ще бъде стабилен, за да може наистина така всички, които обичат Левски, да се радват на това, което прави на терен. Благодарим. Благодаря, Сно.